Чудесни условия за футбол в Борисовата градина. ЦСКА срещу Славия. Два отбора, които имат своите доста сериозни качества. Въпрос е кой от тях ще ги разгъне по-добре в следващите 90 минути, така че насладете се на двубоя. Категорично Шегоян на левия фланг, а пък Матиас Файтон на десния. Точно десетката на червените владее. Някакво финт също е Тантон Бак. Влиза навътре Шегоян. Стреля! Първо спасяване на Николай Кръстев. Той идва още в третата минута от юношите на Левски. Станислав Шопов отнема на зон. Файтон иска подаване. Получава го Матиас Файтон. Още едно спасяване на Кръстев. Силен старт за ЦСКА. Изненадващо посегнат с десния крак. Ето го отново шанса пред Файтон. Интересна идея от Дюкенс на зон. Може би за ЦСКА е добре феновете отрано да реагират, за да привлекат вниманието и на съдята. Галин Иванов. Финтове от Галин Иванов. Стреля! Спасяване на Босато. От към рефлекс бразилецът демонстрира многократно. Първи удар за Славия е факт. Борбеност от Теро Дост и обичайната техника от Галин Иванов. Подведе се Асен Дончев, но труден за блокиране е Галин Иванов, защото както силния му крак е десния, така той е вкарвал попадение с левия. Вратата е първо на Светослав Вуцов, после на Георги Петков. Към Кох е този пас, но малко под него остана нидерландеца. Ще стигне до топката на зон, прави го. Хайнц за Файтон. Хубава топка за норвежеца. Той не намери най-точното продължение, но все пак нова възможност за Тобиас Хайнц. Линцет с левия крак, Линцет, греда. Чудесен, дори изненадващ удар от Джонатан Линцет. Не го виждаме много често да стреля успешно извън наказателното поле. Той е Кръстев е закачил топката. Само, че това не се случи. С левия крак от място много трудно изпълнение. На какво е способен Галин Иванов. Остава Босато и в средата на вратата. Галин Иванов стреля хубав удар като посока. Георги Търтов познава отлично обстановката на армията. Светослав Луцев пък, както вероятно всички фенове или огромна част от феновете и на ЦСКА и Левски знаят, подкрепи армейците. Мено Кох се разминава с отклонената топка. Ертан Тумбак с чудесен шанс да държи го. Става Босато! Удар на Тумбак е неточен. Чудесна възможност за Славия. Можно. Напредна доколкото успя и когато Кох се доближи, стреля по диагонала. Просто удара беше неточен. Иначе ЦСКА извърши две смени. Усиркани от трибуните и те не са отгласуващите фенове. Иван Турицов е свободен. Диагонален пас от Джонатан Линцет право в Иван Турицов. Доскорошният капитан на червените комбинира с Тобиас Хайнц. Хайнц прибира топката с левия крак на вечната града. Удар с глава на Туфекчич. Нов шанс. Гол ли е това? Людовик Суарес. Комбинира с Кейта. Остро центриране. Славия побежда. Галин Иванов се разписва на армията в 76-та минута. Белите се напред. Чудесна комбинация на фланга и свободен на далечната града се оказа Галин Иванов. Гостуването на стадион Ивайло по-рано през сезона. Ето как проиграха на фланга съперника футболистите на Славия. Чудесно комбинираха Людовик Суарес и Кейта. Ето че вместо те да са конкуренти за позицията на ляв халфбек, то те са асистент и далее ключовото подаване за гола на Славия, комбинирайки помежду си. Иван Турицов на практика беше в ситуация един срещу двама. Класическо попадение. Естествено, белите имат още какво да свършат. Ще си помогнат и тук с второ попадение. Бакеро стреля, Босато спасява. Трябва да покаже скоростта си 22-годишния малиец.
получава подкрепа от Емил Стоев. Двамата, които влязаха за Славия. Емил Стоев в наказателното поле. Стоев няма да бъде 2-0. Густаво Гостата тук се ориентира добре да прескочи топката. Подобни отигравания на Иван Турицов могат да върнат увереността му и позицията му в титулярния тим, защото Турицов... Изчистване от Емил Стоев. Национална Мали до 17 години, разбира се, при години. Пристигнал от Белгийско. Скоепен удар с глава, ЦСКА изравнява. 82-а минута, Лазар Туфекчич преди малко можеше да вкара за 1-0, сега го прави за 1-1. Но така ли е, че гол е важен. Има време и за ЦСКА и за Славия от тук до края на двубоя. И отново Тобиас Хайнц е замесен в попадението. Няма какво да отмени този гол. Попадението е в 82-та минута и със сигурност е по-трудно като изпълнение от Лазар Туфекчич спрямо ситуацията, която изпусна преди малко. И за двата отбора през сезона това е първи матч, в който и вкарват, и допускат. Туфекчич, трудно подаване, но то намира Дюкенс на зон. Хайнц на далечната града, Николай Кръст спасява и успява да укорти топката. Ще продължи ли ЦСКА да е само с една победа от началото на сезона? У дома срещу Крумовград отговора в следващите минимум 5 минути. Сенянка. Файтон. Един-един Файтон. Силно докосване. Все пак стига до топката. Тобиас Хайнц! Феноменален удар на норвежеца, но не точен. Като докосване, но никой в бяло нямаше какво да направи. Както и Николай Кръстев. На топката е извън вратата. Чудесно позиционира тялото си тук. Три изиграни двубоя, по-точно отгоре с 6 точки. Левския с 6 точки. ЦСКА е с 5. Край на този матч, попадение на Галин Иванов и на Лазар Туфекчич през втората част, осигуряват по една точка.